Втора Не ми част. възмущах шоуто. Е времето да се намеся. Мале, какво става? Еха... Какво се случва? What the fuck? Какво става? Всичко наред? Всичко е наред, не се притеснявай. Просто трябваше да усиля формата. Ето се, ли? Лили, добре ли си? Ох, да. Извинявай, наистина не знам какво стана. Спокойно, ти не си виновен. Ти май много обичаш да готвиш. Да, защо? Защото прекара повече време в кухнята, отколкото с мен. Шегувам се. Значи, ако един ден заживеем заедно, ти ще готвиш. Значи ще живеем заедно? Нека първо да видим как ще се представиш днес. Ще се постарая да съм възможно най-добър. На здраве. Здраве. На здраве. Оп. Телефона ми! Какво ти става, бе? Не знам, просто очите ме омагьосаха. Ти винаги ли си толкова непохватен или само когато си около мен? А ти винаги ли си толкова сладка или само когато си раздразнена? Не се подмазвай. Много черни точки на трупа. Трябва повече да се постараеш. Знам какво ще оправя нещата. Стана горещо. Не мислите ли? Какво става? Маля, ще подпалиш кухнята! Нали ви казах, че няма да остави нищо на така. Да, има и кукла на Емрах. Е, сега ще се запали до май. Срещата мина ужасно. Не стига, че Емрах прекара повече време в кухнята, отколкото с мен. Ами да всичко отгоре за малко се опита да ме убие. Какво си направил, Емрах? Но, както и да е. Тази вечер съм с Иван. И ми писна вече от романтика. Искам да се забавлявам. И Йони, само да ти кажа, уредих ти среща. Какво? Да, направих ти регистрация в сайт за запознанства. Какво си направила? Ами ако е сериен убиец? Оф, Йони, как ще е сериен убиец? Стига, срещата ми ще бъде навън, на открито, с много хора. Случайно, ако не го харесваш, ще ми звънеш и аз ще спася. Лили, каква простотия пак си ме забъркала? Аз? Кога съм те забъркала в простоти? Няма да ми стигне времето, докато ти изредя всяка една. Оф, стига си ми опявала, като някой свекърва си. Плюс това, искам да ти припомня, да не ми се правиш много морално, защото те хванах натясно по входовете с гангстера. Oh yes, come on baby. Носи яка. Мерси. Чакай, опашката? Това опашка, аз съм вип. Соло, къде отиваш? Я отиват заедно опашката. Леса. Веднага ме пускай да вляза в клуба. Виса, за клуба не знам, но веднага мога да въдеш в Пирогов. Ще ме паметса. Белия зъб. Абе, така кажи, бе, лешник. Айде, влизай. Това е дъното. Барби, поръчай, какво ти искаш? Всичко е уредено. Бил голям играч? Знаеш как е?
Прекаляваш. Тази бутилка е много скъпа. Иване, внимавай, този е гангстер. Не ми пука. Не се прави на голям мъж пред момичето, защото ще останеш без зъби. Като тебе преди ли? Ако не си платиш, няма да излезеш от тук. Дължиш 500 лева. Иване, добре ли си? Да. Айде да ходим на дансинг. Много яко партито. Точно това имах нужда. Най-яко си те първа предстои. Ти май много често идваш тук. Всяко момиче те познава. Знаеш как е? Обаче ме интересува само едно момиче. Мами. Това го казваш на всяка, която водиш тук. Папи. Но за първи път го мисля наистина. Не мога да повярвам, че тя му се връзва. Мисля, че това му беше достатъчно. Много е топло. Теб не ти ли е топло? Не. Седя си потен. Добре ли си? Не знам какво ми стана, но се запалих по теб. Внимавай да не изгориш. Иване, добре ли си? Какво ти става? Не знам. Иване, всички те гледат. Дай да бъдем на сепарето. Не мога. Не знам какво става. Какво се превърнахме? Гладни са сърцата ми. Я да дори Oh yes. Come on, baby. Признавам си, впечатлена съм. И сега ще впечатля още повече. За дупето ли ме хвана тук що? Тапанак. Абе, чакай му! Десин Куин, кой ще плаща сметка? Какво си направил? Малумник! Не знам какво ми стана, сега, че някой ме контролираше. Стягай се. Емрах вече има повече точки от теб. Не ми се карай и ти, ми кажи какво харесва Лили. Знам, че най-много обича кучета. Пак ще имам ядове. Аз не мога да ги понасям. Имам страшна алергия. И двамата са много зле. Кой да избера? Избери Емрах. Избери Иван. Не знам. Не мога да реша. Ще изляза още няколко пъти и с двамата. Готови ли сте за шоу? Добре дошли на нашето кулинарно предаване за двойки. Кой от вас има опит в готвенето? Време е да разберем. Значи и ти обичаш кучета? Много ясно. Даже съм доброволец в приют. Това е толкова сладко. В кой? Гола лапа. Тогава се запознай с моето кученце. Жужи! Чува!
Трябва да това е с тези гипсове, там на шортовете. Лили. Лили, отивам на среща, която ти ми уреди в сайт за запознанства, но ако умра, ти си виновна. Извинявам се, много че ви притеснявам. Малко е странно, но случайно вие да сте голяма пушка 69? Какво? Голяма пушка? Колко сте разкрепостели днешната младеж. Съсипахте я тая държава. Ако бях млад. Джордж, какво правиш тук? Ами, гледах малко шоу. Това пранк ли беше, бе, идиот? Ти откъде знаеш, че аз съм Йони долна черта секси лейди? Лили ми го измисли. Именно, не е толкова трудно да разгадаеш мисълта на Лили. Да, прав си. А тогава Гледайте ме за трета част.